osporvana bitka, rezultatate 3-3. Momenta na platformite sa Zlati i Svetljo odvojnite i Snežana i Žoro zaizvestite. Gotovili ste? 3, 2, 1! Snežana i Zlati se posalovete, treba da se izdrpat maksimalno brzo. Koja prva ще се качи върху платформата? Може би това ще бъде Снежана. Да, тя е доста по-бърза. Тя е наистина машина днес. Злати и тя сега ще качи всеки момент. Обаче Снежана вече вади ключа и ще започне да отключва Жоро. Да го освободи. Злати също сега извади ключа и започва да освобождава Свет. Снежана се бави леко, обаче успява. Може би това е последното нещо, което трябва да направи. Да му махне веригите от кърка му. И успява. Жоро скача във водата. Свето и той е веднага след него. 3-3 е резултата. Голяма драма имаме тук, като предишния път. Битката за племенен имунитет. Жоро се кача върху гредата. Минава по първата греда. След това през второто препятствие на третото. Свето е след него. Той е малко по-бавен, обаче Жоро вече започва да стреля с риговете. Свето трябва да побърза. Жоро си ги взима. Ще вземе всичките. Почва да стреля. Една топка гол, на една за Светло, две за Жоро. Три за Жоро в този момент. Давай! Давай, Светло! За теб един! Боже, не го гледай! Не бързай! Светло, не бързай! Прицелите добре! Още една топка за Светло. Сега Жоро се опитва, успява. Успява сега. Останаха 6 само. Пет са вече за Жоро. Останаха само 4 Жоро. Светло трябва побързаш. Но Светло не се справя този момент. Успява една да се бори все пак. Вече не успя. И Жоро е събрал всичките рингове. И вече може да стреля за победа. Остана му само една топка в този момент. И той успява. И точка за известните. А има още една топка. Извинявам се, още една топка за Жоро. Тя е на много трудно място. Не знам, Светло се бари негови. Обаче Жоро успя. И победа за известните. 4 точки за тях, 3 за войните и те побеждат в резултата.